докато най-накрая съдбата през 1899 година в село Горно Броди го среща с апостола на Македония Гоце Делчев. Гоце Делчев е човекът, който претопява и прави от Атанас Шабанов верен човек на ВМРО и страшен войвода, от когото се плашат турци, върховисти, наркомани. Само като чуят името му. Атанас Тешовски подготвя македонския народ в Невърковско и Сарско за бъдещето въстание. Народа го обича и затова не навършва 40 години, е наричан от народа дядо Атанас. Заедно с Яне Сандански затягат организационната дисциплина и четите, за да преодолеят трудностите на революционната борба. През 1901 и 1902 година четата Атанас Тешовлията води непрекъсната борба срещу четите на Върховния комитет от София и турците. Четата на дядо Атанас участва и в известното сражение при село Кашина, където заедно с четата на Яне Сандански разбиват и разоръжават върховиската чета на капитан Йордан Стоянов. На 19 срещу 20 март 1903 година Атанас Тешовски участва в взривяването на моста на река Ангиста и тунела, през който минава ЖП линията Солун-Цариград. Разрушена и телеграфната линия по трасето Дрански Боздак, Стъргач, Южен Пирин. Въстанието в Сирски революционен окръг е по-слабо, но въпреки всичко Атанас Тешовски със своята чета и действия допринася за бунта на поробения македонски народ. След разгрома на Илиянското въстание, Атанас Тешовски и Яне Сандански не падат духом и затягат редиците на вътрешната македонска революционна организация. Готвят се за нова борба за освобождение на Македония. За жалост, много от техните усилия отиват в борбата срещу българския върховизъм. Докато съм жив, няма да допусна на моя територия деление на върховисти, сарафисти, централисти и други. Обича да казва дядо Атанас. И моята глава е разбрала нищо от съветите на Гоце Делчев, че за нас македонците има само една организация и тя е вътрешната македонска революционна организация. За нея и в нейните родове ще умрем, казва Атанас Тешовски при живе. И наистина, за своята 6-годишна дейност в редовете на вътрешната македонска организация, той нито веднъж не дава повод за съмнение в неговите действия за освобождение на Македония. На 25 май 1905 г. в престрелка с турски аскер в планината Алибутуш, недалеч от родното му село Тешово, пада убит още един син настрадал на Македония. Смъртта на Атанас Тешовски се чувства в целия Сирски революционен окръг, но най-много скърби за неговата смърт населението в Неврокопско, между което той работи и остава незабравими спомени. Измъченият македонски народ от Неврокопско запява песен за своя войвода. Бре не ми оди из Неврокопско, ах али чуш бре. Тамо те чакат дор 3 посии, трета посия, Атанас Тешовски. Поклон пред пента на войводата.
од Пиринска Македонија. Osukaciona,